Тази година е трагична, бих казал, за българското овощарство, не само в района на Кюстендил, но за цялата страна. Черешите в нашия регион, а доколкото имам информация и в другите региони на страната, са почти на 100% унищожени в резултат на късните пролетни мразове. На пазара тази година няма да има българска череша. Аз предполагам, че търговците ще намерят начин, дали от Гърция, дали от Турция, ще опитат да вкарат продукция, но каква ще бъде цената, тепърва ще разберем. Разбира се, цена от 40-50 лева, това е изнудване. Не знам какви са тези трикове и кой купува такава продукция. Няма нищо по-дарет, абсолютно празни са. Миналата седмица минаха и комисиите, снимаха, видяха за какво става въпрос. Пак казвам, ако видите кюстендилски череша на пазара, не са кюстендилски, това е. В Турция положението не е много по-добро. След като мина от тук студения фронт, мина и през Турция и там голяма част е унищожена, даже по-голямата част е унищожена. Скоро имахме среща с преработвателите и те имат проблеми, не могат да се изпълнят квотите към контрагентите и се чуят откъде ще доставят череша. Череша няма по принцип. 120 декара имам и тук няма череши за компот в 120 декара. Не могат да бъдат по-ниски. Вие купихте ли си вече? Не, аз още няма да купувам. Първо живея вкъщи, имам двор и чакам моята череша. Това е плюса, но няма да купя толкова скъпи череши. Ягоди съм си взела, домати, това е. Хората купуват ли? Ами не много. Много е скъпо и няма пари. Ми по 200 грама, по 500. Много малко. Цената варира в това според качеството. На различно качество, различна цена. Вашите гръцки ли са или български? Нашата все още е гръцка. За момента е гръцка нашата череша.